В това видео ще ви покажа обиколка на музея на Мадам Тюсо. Интересен е и определено си заслужава да се види. Приятно гледане! Когато влезете, ви правят по една снимка и след това, ако се харесате, може да се я получите. Мамото? Ела се чиска лекала, не сакво и Good men, and we'll launch the amazing veterans who will serve as our fashion correspondent. What an inspiration! Okay, that's hold on. Yes, it's true! Harry and Meghan have just stepped onto the red carpet. No longer official royals, and they've moved to the United States. Извинявай, изневеряваш ли ми? Много е добра. Манче, с кого говориш, мамо? Някой! Добре направихме. Да. Thank you.
ordered exact makeup for my figures. And Vicky and Steve took samples away so the coloring artist back in the studio would be able to create the perfect match. Вау, сега ще се повозим! Welcome to the Spirit of London. You are now Elizabeth the First.
glory of the Spirit of London. Please remember to take all your personal belongings with you. Goodbye and thank you. Тук предлагат още една атракция 4D с Marvel. Също трябва да си купите отделно билети. Все още не знам каква е цената. След като плати влади, ще ви информирам. Топъл вятър. Вау, какво е това чудовище? Харесва ли ви музея? Много. Харесва ли те? Да, ръка. Случва се да бъркам хората с фигурите. Здравей! Мадам Тюсо с чай с кръвите, ще по-късно.